Вече съм голяма, ще съм ученичка, към училището бяло ще литна като птичка. Да си призная, много се вълнувам, че ще ми е трудно, не се страхувам. В училище ме чака учителка добра, с усмивка, с буквар в ръка. Буквички красиви с нея ще редя, тя ще ме научи да сричам, да чета. Ще познавам знаци, цифри и числа, математиката аз добре ще усвоя. За хора, за животни, за дървета, за цветя. Първокласник, бяла риза с папионка, панталон с модерна кройка и сако с блестящ невер, приличам ли на кавалер? Имам аз букет с червени рози, настроене весело в тройни дози. Крача гордо с усмивка голяма, колкото тази на тати и мама. Отивам днес на важна среща, учителката сразу сме посреща. Нов буквар в училището вече, шега няма, първокласник си човече. Чуйте ме бе хора, аз съм първолаче, радост до простора, а пък мама плаче. Толкова задачи, как ще ставаш рано, сутрин как ще крачиш, с чантата горяма. Успокой се, мамо, твоето юначе вече е горямо. Що ме първолаче, те с уроци дълги ще са много лесни. Чантата ще бъде река като вестник. Виж ме първокласно, ритвам в първа класа. Чакат ме е ясно, Microsoft и NASA. За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в средно училище Свети Свети Кирил и Методи. Едно училище с минало, настояще и сигурно бъдеще. Днес вие ще прекрачите училищния праг в една много специална година за нас. Вече 150 години нашето училище е неизчерпаем източник на знания. 15 септември е ден, който буди винаги много вълнение и радост в нашите сърца и съм убедена, че най-развълнувани са най-малките ни ученици, нашите първокласници, разбира се, техните родители и близки. Мили деца, подайте с доверие ръка на вашите учители. Те ще ви бъдат безценна опора по пътя, който трябва да извървите заедно. Нека това е началото на вашето вълшебно пътешествие в света на познанието. Скъпи колеги, уважаеми учители, поздравявам ви с празника и ви пожелавам все така неуморно и с любов да упражнявате своята професия. Благодарни сме ви за усилията и за желанието, ежедневните грижи, които полагате за нашите деца, за нашето бъдеще. Уважаеми родители, бъдете до своите деца, подкрепайте ги, вярвайте в тях. Бъдете и партньори на вашите учители, защото само заедно можем да постигнем повече. Честит празник на всички и успешна нова учебна година!